До проверката в Центъра за настаняване от семейен тип в търговище се стигна след като в социалните мрежи бе разпространено, че 13-годишно момче е видяно да проси пред хранителен магазин. Детето споделило на минувачи, че е било малтретирано от своите възпитатели. Момчето е освидетелстван от съдебен лекар, който не е установил данни за насилие, следи от травми или синини. В разговори с лекари и проверяващите момчето отреко да е малтретирано. След проверката е била проведена и екипна среща между отдела за закрива на детето и социални работници. Взето е решение детето да продължи да получава социална услуга за подкрепа и с него да работи психолог. Предстои да бъде направено и запитване до регионалната дирекция социално подпомагане в търговище за възможността за преместването на момчето в среда, в която да се осигури близък за него човек. Според специалистите, поведението на детето е израз на острата му нужда от внимание и обич, които да са насочени само към него. То се измисляло начин е да получава храна от околните, която раздавало и на другите деца, сочат докладите от проверката. 13-годишното момче от няколко месеца имало противообществени прояви, които психолозите тълкуват като протестно поведение и желание да има свое семейство, в което да е значимо. Институциите, които ангажира Община Търговище, продължават да работят по случая.